Ja sнимам, тебе не снимам. И да скочи, колко скочи? 10 см. Ама пак да скочи. Ще стигне. Няма да стигне, но ще кажеш прямо. Пак ще скочила. Пак ще скочи или не скочи? Не скочи, а не. Две от тебе. Ара! Давай да финке! Давай да финке! Да финке, давай, шут! Да финке! Давай, бе! Добре, гол. Искам да споря. 7 на 5. Миро, колко го става? Чакай, 7 на 5 играй, давай. Като се удари гол. Айде, аз сега да им покажа как се играе. Аз се казвам покажа как се играе. Ари, Банио, Тимо, Морима! Папер! Дай, Миро, ти си! Гол! Миро! Ей, снимай. Ей, ласо е та. Гледай какъв умряла ганерната топката. Браво, колега! Няма гол. Миро, какъв гол беше, бе? Няма да играем. Играй малко. Киро! Киро! Ние сме 7. Не сме 7.